Аз съм Даниел, на 33 години. Вече от година и няколко месеца работя в Vibes. Треньор съм по групови функционални тренировки, също така водя и персонални тренировки. Общо взето нашите тренировки са ориентирани към развиване на различни атлетични качества, като сила, силова издържливост, координация, аеробна издържливост и така нататък. За мен е много приятно и огромно удоволствие да работя сред екипа на Vibes. Също така съм доста щастлив за това, че успях да превърна своето хоби, спорта, фитнеса в професия. Курсовете, които карах в BioFit, реално бяха една от най-фундаменталните и важни стъпки за мен в това да започна тази професия. За мен беше изключително удоволствие да посещавам всяко едно от занятията. Те ме срещнаха с едни невероятни преподаватели. Изобщо целият екип на BioFit са изключително подкрепящи по време на целия курс на обучение. Хора с невероятни знания и буквално абсолютно всеки ден във всяка една тренировка аз прилагам наученото от курсовете и смятам, че в моята работа дори си личи почерка на BioFit. За мен беше наистина невероятен шанс и късмет, че аз разбрах за BioFit, записах се за курсовете, изкарах ги и след това бях също така и участник в няколко от семинарите, които се провеждат, които също са един прекрасен начин да се научат допълнителни неща и гледам напред към нови курсове, които да предлагат. Всъщност две неща, които ми останаха като нещо, като аксиоми. За мен едното от тях чух от Серафим Лазов, един от преподавателите в колежа. Той каза, че основното и най-важното нещо, за което един треньор трябва да се грижи, това е да опазва здравето на трениращите, независимо дали са любители или професионални състезатели. Другото също много важно нещо, което научих, тук вече ще цитирам Венислав Наумов, другия ми преподавател в BioFit, той каза, че силата е фундаментално качество и въз основа на силата може да изграждаме други атлетически качества, така че тези неща ме водят в всяка една тренировка. Аз преди това съм завършил образование в сферата на социалните науки. Работил съм в областта на анализа на данни, работил съм по проекти, но в един момент тази работа осъзнах, че не ми носи достатъчно удоволствие и удовлетворение от това, което аз правя. Поради тази причина, мислейки така доста, осъзнах, че всъщност спорта е това нещо, което е било неизменно до мен през вече 15 години и реших, че е време аз да се преквалифицирам, да положа необходимите усилия. Вярвах, че това нещо ще се случи, ето то започна да се случва. Отново казвам благодарение на сегашния ми работодател, но също така и благодарение на спортен колеж BioFit, тъй като тези курсове и това знание, което вие ми дадохте, беше просто изключително важен фундамент по този път, който аз смятам, че не е завършил и аз продължавам да се формирам като професионален треньор. Надявам се един ден и в професионалния спорт. Според мен все повече в нашето общество се наблюдава това да навлиза любителската спортна култура като част от ежедневието на всеки човек. Било то с персонален треньор, било то като групови занимания. Аз смятам, че функционалният фитнес, груповите тренировки, тренировките с обща физическа подготовка все по-широко навлизат и хората имат желание да спортуват. Много от тях, идвайки при нас, имат някаква травма, било то от това, че не са спортували, било то от това, че са спортували най-често някакъв спорт, игрови спорт или зимен спорт, но без да обръщат внимание на своята физическа подготовка. Поради тази причина се е случило да се травмират и след това вече решават да започват да тренират. Но аз смятам, че подобен тип тренировки и работата на фитнес треньорите, работата на кондиционните треньори, когато става въпрос за любителите, е такава, че освен, както казах, да опазват тяхното здраве, също да ги подпомагат към това да се чувстват по-добре, да имат повече енергия и сила в своето ежедневие. И другото, което също не е за подценяване, те да бъдат физически добре подготвени за своите спортни хобита, които практикуват. Било то колездене, било то ски, било то плуване или футбол, баскетбол.
Това също е за мен важна част от тренировката. Освен това, при нас специално идват и доста хора, които ходят по състезания, маратони, триатлони, различен тип състезания, колезни и така нататък. И те идват да се подготвят при нас. Такъв тип състезания стават все по-популярни в България и привличат страшно много състезатели, така че смятам, че такъв тип тренировки, такъв тип тренерска работа също те първа предстои да се развива в България. Аз не бих си позволил да давам съвети, по-скоро бих казал аз какво направих. Това, което аз направих, беше да осмисля добре нещата и просто да пусна. Да пусна старото, за да се освободя и да поема към новото. Но за мен си заслужава и смятам, че никога не е късно. И възможността човек да преоткрие себе си и да прави това, което наистина обича и да вижда плодовете на своя труд всеки ден и те да го удовлетворяват е изключително важно. Защото за мен, честно казано, ми носи много по-голямо удовлетворение, че съм си свършил работата, когато видя някой човек, че примерно не го боли коляното, че физически се променя в позитивен аспект. Или най-малкото, което е, че излиза с настроение, излиза енергизиран от залата. Това са нещата, които мен ме карат да продължавам да работя тази работа и да се надявам да съм здрав и да успявам да я върша и дълги години за напред. Така че поне за мен смелостта на това да пуснеш сигурното и старото е ключово към това на човек да му се случи нещо по-добро, по-хубаво и да го накара да намери своето място. За мен Vibes е едно много добро място за стартиране на кариера, тъй като тук има възможност всеки един треньор да работи по едни много различни концепции, да създава тренировки, които са до такава степен разнообразни, че да ти позволяват ти да учиш нещо от самата тренировка. Концепциите са наистина много интересни. Ние имаме различни студия с различно оборудване, което дава едно много голямо разнообразие за хората. Разбира се, другото нещо, което продължава да ме задържа във Vibes е това, че работим с един много за мен интелигентен и симпатичен екип. По-съвременно мислещи треньори, треньори, които са любознателни, които обичат да четат и да научават нещо ново. И треньори, които имат, бих казал, дори и подходящите социални умения, така че да общуват с широкия набор от клиенти, които имаме. При нас идват доста така успели хора, идват млади хора, професионалисти, добре образовани хора и се създава една много приятна, приятелска и интелигентна обстановка, която за мен всеки път, когато вляза в залата, се чувствам като у дома си и мога с едно невероятно спокойствие и лекота да върша това, което работя. Искам да благодаря на целия екип на BioFit за знанията, които ми дадоха, за вдъхновението, което ми дадоха и също за това, че са подкрепящи, както казах, не само дори по време на обучението, ами след това, така че благодаря ви, BioFit.